Здравейте хора, аз съм Дарки Младишаров. Сега вие сте с втори или трети епизод. Да погледнем. Да, още не съм включил клипа. Втори епизод с трети епизод. Вие сте с трети епизод на Skywars 2. Не знам какво ще рече Skywars 2. Skywars 1, мисля, че ще е по-забавно после. След 15-тия клип вече ще цъкаме малко на Skywars 2 и да. Бокчета няма ли? Ето. Така. Добре. Няма никой ли? Лайва. Чай да построя. Дан. Айде, довиждане. Добре, първия го убихме. Вторият е там. Добре. Майко, ще да падна. Спиме се вече. Още в 7 часа ще... Майко, налискам shift! What the fuck? What the fuck is this? Motherfucker. Какво стана? What? Да, качи се. Добре. Нищо. Ще спра пауза като почнем. И ще почнем след 15 секунди. Бях на пауза само да си изчистя кошчето на компа. Да, ако пак се запитате, ако пак ще ми пишете какъв ти е компютъра на лично на Facebook. Качил съм клипче, гледайте го. Там пише, там е показано всичко какъв ми е компютъра. Да. Мисля, че има и кратка глупост към края на епизода. Добре, тук няма ли някакво такова? Добре, лайва. Няма ли някакво надолу, Васи? Много малък мап. Струя си и някой ма бъда. Сега гледам. Там мишка е тук мазяпа. Ей! Ето как познах. Ей! Ела газе мръсна. Нещо ми се струва, че иска да умреш ли? Нещо ми се струва, че иска да умреш. Той ще тръгвам. Ей! Газе. Бам. Сега не. Искаш нещо да ме фанеш, ама няма стане тази работа, нали знаеш? Нещо долу излезна. Нали те виждаме, мишке. Путни мале. Фак. Наистина, това ще стреля. Мисля, че само си играе. Ей. Фак. Ми свършиха бухчетата, бе. Нещо ми свърши, не бухчетата ми това. Ето надолу. Майко, стреснах се. Мисля, че няма нищо. То наистина няма нищо, мам. Има желязо. Май да изкопам желязо. Ей! Малката. С тебе май ще правим с малката чай. Направо ми да завеса тази лава, защото мога да падна. Не, като нещо шова. То пак виждам, че нещо ме гледа тук. Мръсник! Знаех си. Това го режа, няма го режа, някой да режем, тук табелата ми е научена. Ако беше click here to go to the dev help server. Това какво е? Диамантена кирка. What? Минер. Диамантена кирка имам.
Има още един човек, да напишем join. Ми дава точки по мен. О, плюс 2 точки. Пак join. Join. О, още 2 точки. Още 2. То по 9 му дава на мен, само по 2 нищо. Ай. Почвам. Бе. Фак. Това много мразя. Това мап. Дума. Бе, тук е някакъв чест няма ли? Тук е някакъв чест няма ли? Ей, момче. Ей. Ето. Ето. Вижте някак си как се бъгва пакет за това. Някакъв е много близко до мен. Диаманти няма ли? Има, ето го. Вей някакъв много близко до нас. Няма да взема. Бокчета няма ли? Баси. Норма и камък ли? То няма нищо имам стана. Мишки, който да правя мишки, аз ще сдръпна. Може ли да си ми да дам мишки? Машки да не можеш. Фак. Бой. Ела, гази. Бам. Гази. Гледай сега. Бам. Сега ще съборя мишки. Който да прави мишки, чао. Много далеч това мръсник, Една стрела, кой ще направи с една стрела? Нещо друго нямам. Дай ми взеха кирката, диамантината, газе. Аз нищо нямам. Ето имам. Майко, фак! Това ли го видях, нещо. Някой ме бутна, кой стана, май паднах. Дум. Още една въртка ще направим. Не готови. От вас болните ли бе? То не е много забавно. Или между другото, стига ви толкова с въртки. 2 или 3 въртки направихме, стига ви толкова с въртки. Като за начало този клип, 2-3 въртки ви стигат, така че чао, аз бях Dark Shadow. Абонирайте се, ако ви харесва клипа, дайте палец нагоре. И да, не се абонирайте за Multiplayer. Накратко Dark Shadow, подкипа на страната. Да, чао.